Европейската комисия не се подготвя за възможността Великобритания да се откаже от намеренията си да напусне Европейския съюз. Това заяви Мина Андреева, която е един от говорителите на комисията на редовна пресконференция. За момента не предвиждаме възможността Великобритания да се откаже да напусне Европейския съюз. Работим върху изготвянето на споразумение за Брекзит и излизане на Великобритания от Европейския съюз през март 2019 година. Заедно с това се подготвяме и за варианта Брекзит без сделка. Възможността Великобритания да се откаже от идеята за Брекзит изглежда малко вероятна, въпреки променените обществени нагласи в Обединеното кралство и засилилата се критика на проевропейските политици в партията на премиера Тереза Мей. Депутатите от опозиционната лейбъристка партия призоваха за провеждане на втори референдум по въпроса с Брекзит. Те заявиха, че няма да подкрепят никакво споразумение, сключено от Мей с Брюксел. Ако британският премиер успее да постигне съгласие с Европейския съюз, то трябва да бъде одобрено от британския парламент. В малко вероятния случай на отказ от Брекзит от страна на Великобритания заради силни обществени политически натиск в Обединеното кралство, Европейският съюз ще трябва да направи бюджетни и законодателни промени, прогнозират евродепутати.